тренира, всяка тренировка е на смърт. Да, 26-та година все още има хора, които го правят. Направо се хванах за главата и не можех да повярвам, че все още има хора, които вярват в това. Ако някой все още си мисли, че върши някаква работа, болеми, спрете да го правите, единствено ще докарате някоя бела и по-скоро си вредите, защото стискайки толкова много корема, прешените на гръбнака се сбиват и човек не може да расте. Това си е най-добрият метод за сваляне на килограми, за покачване на мускулна маса, тегло като цяло. Нещо, което и аз бих се радвал, ако съществува и е възможно. Здравейте, хора! Hello! Добре дошли в новото видео. Днес съм решил да ви покажа още фитнес митове и легенди, на които всеки един от вас предполагам е ставал свидетел, дали в фитнес залите, дали в интернет пространството, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook и така нататък. Сигурен съм, че всеки от вас е виждал и е чувал някой от тях, та нека да видим кои са те. Но преди да го направим, ще ви помоля отново да се абонирате за канала, като знаете, това подпомага неговото развитие, помага мен, за да мога да правя тези клипове, да ви просветлявам за различни неща от фитнес средите, да ви покажа по-простата страна на нещата, за да може да ги изпълнявате и да не се лутате чак толкова много из различните информации. Така че, без повече да се бавим, нека видим кои са останалите фитнес митове и легенди. Всяка тренировка трябва да е на смърт. Още нещо, което хората не разбират, не е задължително всеки път, като излезете от залата, да сте труп. Т.е. едвам да се движите, да сте се прибили от трениране. Това изобщо не е окей. И ако сте студент, ученик, тогава окей, съгласен съм, за даден период от време ще може да изтикате така. И аз съм го правил, като бях студент, като съм бил ученик. Нали, тогава свободия, нямате толкова стрес на главата, нямате толкова ангажименти. Тогава напълно окей, може да се прави. Организмът е още млад и не усеща тези неща. Но ако говорим за един човек, който е на 40 години, примерно, годините не са чак толкова значение, но да речем 40 години, има семейство, има деца, има работа, има ангажименти. Смятате ли, че този човек, ако се убие на тренировка, ще бъде ли продуктивен после през останалата част от деня? Не, разбира се. Освен стреса, който има той извън залата, нали, работа, пак казвам, деца, семейството, зависи какъв тип работа извършва. Всичкият този стрес и ние добавим още стрес от тренировката, този човек изобщо няма да бъде продуктивен. И какво се случва? Във времето тренира, всяка тренировка е на смърт и какво става? В един момент той ще прегори, ще почне, значи желанието му първо за тренировката ще спадне много, ще почне да регресира и какво ще случи в крайна сметка? Стига, че ще си влоши качеството на живот, ами ще се откаже и да тренира. Къде е смисъл? Идеята е да се наслаждаваме на процеса, идеята е тренировките да ни помагат да се чувстваме по-добре, да се чувстваме по-свежи. Тоест, като сме правили тренировката, да имаме енергия за другите задачи, които ни идват в деня, но ние да сме убити и да не може даже да гледаме. Увиването с нейлон, торбички и тем подобни неща около корема. Да, до 26-та година все още има хора, които го правят. И не го споменавам просто, защото да си правя устата и да съм включил някаква точка тук в списъка. Не, напротив, може би преди месец някъде ми се случи в залата да видя едно човек, който го прави. Направо се хванах за главата и не можех да повярвам, че все още има хора, които вярват, че по този начин свалят мазнини. Stop it. Get some help. Единственото, което правят е да се загряват и да се обезводняват. Първото да почнем от там, че мазнините не се изгарят посредством подтъни. Още от там трябва да светне, че този метод абсолютно не върши това, за което смятат хората, че върши работа. Мазнините се изгарят посредством въглероден диоксид, издишваме. И другото нещо, което всъщност, освен че не горят мазнини по този начин, другото, което е, че те могат даже да се навредят, ако вън е жега, топло, а човека се е навлякал с всичките дрехи, ловил си корема с нейлон. Единственото, което прави, пак казвам, хвърля вода, т.е. обезводнява се и с това обезводняване той свърля и доста електролити, дига си вътрешната температура на тялото, все лоши неща. Така че това, ако някой все още си мисли, че върши някаква работа, болеми, спрете да го правите, единствено ще докарате някоя бела, просто се доверете на стария калориен дефицит. Просто приемете по-малко храна, енергия, изразходвайте повече такава, намалете спорта на масата с вилица, започнете да се движите малко повече. Това ще ви помогне със сигурност.
таван за тежести, за да държи талията малка. Така, това още виждам културисти даже, които стягат колана, сещат се на макс, тук могат да дишат до такава степен, посиняват, за да може талията им да остане малка. Това е нещо, което още от, не знам преди колко години културистите, може би 80-те, 90-те, са правили и са смятали, че по този начин талията им не расте, което също е пълен абсурд, защото вместо даже да си помагате по този начин, вие по-скоро си вредите, защото стискайки толкова много корема, вие не позволявате на вашите коремни мускули, мускулите на долната част на гърба и кръста, еректорите да работят, което в какво може да резултира? В ежедневието някакви много лесни задачи, навеждане, вдигане някакъв чувал, може да ви сецне, в смисъл да си прецакате кръст. Все още има хора, които не знаят как да се ползват колана. Колана, идеята му не е да ви прави талията по-малка или да я държи да не расте. Идеята е съвсем различна. Идеята на колана е да може да ви помага да създавате вътрешно коремно налягане. Когато изпълнявате по-тежки упражнения, да речем тяга, клек, раменна преса, и затова, когато се използва колана, той не се стяга да не може да дишате, а се стяга до толкова, че да имате 1-2 пръста разстояние, за да може, когато вдишате, да брейснете, така се казва брейсинг, да може да създадете коремно налягане, т.е. коремът ви да се опира в колана и по този начин да имате супер много голяма стабилност и да може да движите големи тежести. Това е идеята на колана. Фитнесът спира растежа при подрастващите. Също още нещо, което се е смятало преди, че фитнесът спира растежа при младежите, при тези, които започват тренират на ранна възраст, което също е голяма глупост. Нали, идеята е, че като се дигат големи тежести, прешените на гръбнака се сбиват и човек не може да расте, но това е малко като да играш баскетбол, за да порасне. Същата логика като цяло, пълна глупост. Така че това е мит, който изобщо не е релевантен и има много примери за хора, младежи по-скоро бих казал, които са започнали да тренират в много ранна възраст и въпреки това са стигнали нормална височина. Ма се някой ще каже. Ама те може да бъдат по-високи. Откъде знае? По никакъв начин аз тренирам от 17 години, не смятам, че съм се набил или пък съм щял да бъда по-висок, ако не съм тренирал с тежести. И другото нещо, едно време, когато децата го казвам, са помагали на своите родители, на своите семейства, когато са работили на нива на домашна работа, това да не ги е направило по-ниски или по-дребно, и да не са пораснали. Защото тогава, вярвайте ми, са вършили доста тежка работа и са дигали доста големи тежести в работата. Калориите са глупости и изобщо не играят никаква роля при свалянето и качването на килограми. Това също нещо, което част от културистите днес строго все още заклеймяват и казват, няма такова нещо, калориите изобщо не са важни, не трябва да се основаваме на това, това са някакви глупости там от science-based обществото и така нататък, което ми е пак не мога да го разбера, тъй като самите те, намалявайки си храната, създават калориен дефицит, обаче не го осъзнават и изобщо не отчитат действието на калориите, но това си е най-добрият метод за сваляне на килограми, за покачване на мускулна маса, тегло като цяло. Просто трябва да си следим калориите. Калорийният баланс е в основата на всичко. Казвам, ако искаме да покачваме килограми, увеличаваме си енергоприема, ако искаме да сваляме килограми, намаляме енергоприема, увеличаваме енергоразхода, т.е. сме малко по-активни и по този начин постигаме резултатите, които искаме. Естествено, има изключения при някои хора, при тях може да върви малко по-трудно поради някои здравословни проблеми, но въпреки това всичко се осланя на калорийния прием. Точковото горене на мазнини. Нещо, което и аз бих се радвал, ако съществува и е възможно, но за съжаление това също е така един мит, който хората все още вярват. Много често даже ми се случва познати, като се прибера дали моя роден край, дали някъде другаде, като не сме се виждали отдавна и ме видят как съм се развил с тренирането и първият си въпрос е: брат, може да ми кажеш тук как да сваля малко от корема? И само там искам на другите места, всичко ми е супер, обаче на корема. И аз съм такъв How about new? Съжалявам, ама
няма как да стане. Няма такъв филм. Трябва да се свалят килограми, докато даденото място, там, което иска човек да сваля мазнини, не постигне желания вид. Общо казвам. Просто няма такъв филм с точко горене на мазнини. Би било хубаво, или мъжете основно искат в корема да свалят, жените в бедрата и дупето, но пак няма кратък път. И другото нещо свързано в тая точка е, че обикновено местата, от които искаме да сваляме, са последното място, откъдето всъщност се изчистваме от мазнини. Да речем корема, като почнем да сваляме, това ще е последното място, откъдето сваляме. И обратно, ако пък почнем да качваме килограми, за съжаление там ще е първото място, където отиват всички мазнини и оттам нататък вече почне да се разпределя по другите части на тялото. И тук приключва това видео. Искам да ви благодаря за вниманието. Надявам се да ви е харесало. Надявам се да сте придобили по-добра представа за някои от тези митове, които видяхте по-напред в клипа. Надявам се да сте се просветили отново, да не се подвеждате от тези митове. Ако ви е харесал клипа отново, моля абонирайте се за канала, ударете един лайк, дайте коментар, ако имате нещо да споделите, независимо позитивно или негативно. В двата случая го приемам като фидбек. Бъдете здрави и ще се видим в следващото видео. Бум!